Java е един от езиците, които са се превърнали в нарицателни за професията разработчик на софтуер. С него можете да разработвате както големи корпоративни проекти, така и за малки лични проекти. С него можете да създавате приложения за различни платформи и нужди, от стандартни приложения, свързани с бази данни и web интерфейс, през приложения за Android, и дори можете да навлезете в света на Big Data и Machine Learning, като освен широкия спектър от технологии, които са достъпни с Java, можете да очаквате и лесна реализация професионално поради голямото наличие на работни места за Java. Java е език, който не спира да бъде актуален вече над 2 десетилетия, което означава, че е много добре полиран и развит, има отлична поддръжка и общността, формирана около него, е доста голяма, над 9 милиона Java разработчици. Java е сред най-предпочитаните технологии, когато става дума за разработка на проекти с бизнес насоченост. Това, заедно с огромната общност и ресурсите, които тя е създава, позволяват използването на Java във всеки един проект, за който можете да се досетите. Ако искате да бъдете Java разработчици, трябва да научите основите на програмирането и да освоите някои от технологиите от широкия спектър, достъпни за Java. Това включва работа с цикли, масиви, класове и обекти, които важат както за Java, така и за други програмни езици, разработка на бекенд частта на веб приложения, както и някои технологии за фронтенд разработка, като JavaScript и HTML5, освояване на основни алгоритми и структури данни от компютърните науки и запознаване с архитектури и правила за писане на качествен код от софтуерното инженерство и опознаване, чрез реализация на практически проекти, на технология като Spring, Hibernate, Objectify и много други. Както виждате, предстоят ни доста интересни неща, така че заповядайте, за да извървим заедно пътя до Junior Java Web Developer в програмата по софтуерно инженерство на Софтуерния университет.